Ти нищо не ти влияе по някой път. Не, наистина нищо не ми влияе. Изключваш. Трети ноември. Изключвам, защото започва ефира на 100% будни. Добро утро от мен, Мария. Добро и утро Стефан. От мен също. Мария, радваме се, че отново сме заедно. Днес е един много специален ден. Поздравяваме всички хора, които се чувстват специални. Ето, виж колко елегантно го направихме. Да, точно така. Нека да бъдат вдъхновени. Защото днес е наш празник, така или иначе. Сега ще ви покажем голямата палитра на 100% будни за днес до 11 часа. Бъдете с нас. Днес в 100% будни ще видите. В деня на българския художник ще ви срещнем с художничката Цветелина Спиридонова, която създава модерното изкуство лендарт. Защо зимата е най-добрият сезон за отслабване и как да не качваме килограми по време на карантина? Съветите на диетолога Ипократис. Пеещият актьор Симеон Владов представя своя български тъпан. Рожденичката Надежда Захариева за мъдростта, която идва с годините и ролята й на будител в читалище Петър Берон. Какво е да свириш пред белгийската кралица, разказва Виктория Василенко, победителката в първия национален конкурс за млад талант на фонд 13 века България. Deep Zone Project избухват с нов денс хит. Ами започваме с една много интересна новина, много както обикновено, разбира се. Сега чуйте внимателно. Река Темза в Лондон се задоби с уникална придобивка. Виждате, от няколко дни по водите на реката плава не кораб, това не е лодка, забележете, това е църква, храм Божи. Речният съд е кръстен по библейски Дженезис или Битие. На плавателното средство има обзаведени 6 редици пейки за вярващите. Покривът е снабден с голям прозрачен кръгъл отвор, гледа към небето. Оттам вероятно се говори с Всевишния. Съоръжението е построено по проект на архитектурното студио Denzian Works, специално за миряните от район Сейнт Калъмба в източен Лондон. Халелуя! Алелуя! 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 Обаче за следващата новина. Сега искам да видите тези красавци. Моля, колеги, дайте ги. Ето сега. Скоро всички тези красавци ще се изсипят в София като манна небесна. Ето, виждаш ги. Както знаете, на 7 ноември започва изключително престижният за България тенис турнир София Оупън. И поради усложнената обстановка, естествено, някои от големите звезди, заявили участие в турнира, се отказаха да пътуват. Но, слава Богу, алелуя, най-красивите от тях ще бъдат тук. За втора поредна година организаторите на турнира дават възможност световните тенисисти да спорят не само за корта с ракета в ръка, но и за приза Мистър София Оупън. Сега виждаме 9 тимата селектирани претенденти, а те са Борна Чорич, Душан Лайович, Карен Хачанов, Каспер Руд, моля, Николос вие? Басилашвили, Тейлор Фриц, Феликс Оже Алиасим и Филип Крайнович и Юго Амбер. Сега не знам защо акцента беше, че най-красивите ще дойдат в София, не най-добрите, но хубаво, явно ще избираме красавци. Така, обстановката в момента, 10-тият номиниран остава в тайна, до следващата седмица обаче. Селектирани така, светски дами, между които нямам идея защо аз не съм попаднала там, ще дадат своя вод. Водът им ще бъде комбиниран с гласовете на феновете във Фейсбук, а победителят ще бъде обявен на 10 ноември. Еми, хубаво се. След толкова красиви мъже на куп, лично аз имам нужда от малко музика, моля. Защо? Да отпуснеш, да, нали? Ми хубаво, пини си една студена вода, пускам ти музика да се вземеш и продължаваме. Хайде. Значи, пускам ти музика, ти пускам храна. Музика няма и ти хубаво ми пускаш храна, защото между другото, вчера съм ти казала, че пътувайки към телевизията, виждаме ни такива големи обяви, какво искате да си стоите вкъщи, да мързелувате и в крайна сметка килограмите да се увеличават и увеличават. Това ли искате от пандемията? Да, да, ме идва зима. И това е по-лошото. Да, обикновено знаем, че зимата така натрупваме. Така изненадващо се оказва, че зимата е най-доброто време да предприемем
така, програма да, за отслабване. Всъщност има един стереотип, че в крайна сметка през зимата трябва да дебелеем, както се казва, за да трупаме енергия, за да ни е по-топло и така нататък. Обаче следващият гост ще опровергае всичко това и ще ни обясни защо в крайна сметка можем да отслабваме през зимата. Това ще ни каже известният наш диетолог Хипократис Папа Димитракос. Преди това ще видим един любопитен материал за диетата на 2020 година. Има майко, и така. Вижте. За 10-та поредна година американското издание US News and World Report класира най-добрите диети на годината. Оценката се извършва от водещи диетолози, кардиолози и ендокринолози. Класирането е базирано на няколко критерия, в които всяка диета е оценявана от 1 до 5 в следните 7 категории. Пълноценност на храненето и здравословно хранене, удобство и леснота на спазване, отслабване в краткосрочен план, отслабване в дългосрочен план, рискове за здравето, ползи за сърдечно-съдовата система, ползи за превенция на диабета. През 2020 година титлата «Най-добра диета» печели средиземноморската диета. Важно е да знаем, че тя не е слизала от върха на класациите от 2017 година насам. Но защо тази диета е отличникът сред диетите? Въпреки името си, средиземноморската диета не е програма за отслабване, а култура, начин на живот, кулинарен манталитет. Ключов момент от този манталитет е удоволствието от храненето и споделянето му с семейството и приятелите. Редовното хранене с качествена прясна храна, приготвена в домашни условия. Средиземноморската диета залага основно на риба, морски дарове и немазни меса, пресни плодове и зеленчуци, пълнозърнести храни, зехтин, ядки и семена. Виното, разбира се, в умерени количества, допълва изящната картина. Тази диета прокламира бавно хранене и наслада от всяка хапка, което ни помага да се наслаждаваме, без да прекаляваме с количествата. Освен най-добра диета за 2020 година, средиземноморската диета е определена и като най-лесна за спазване, най-подходяща за превенция на диабета и най-добра диета базирана на растителни продукти. На второ място се нарежда DASH диетата – Dietary Approach to Stop Hypertension, която буквално означава диетичен подход за спиране на хипертонията. Третата е диетата Flexitarian – гъвкав вегетарианец. Общото между тези три водещи диети е, че те не изключват никоя голяма група храни, не налагат стриктни ограничения, лесни са за спазване и залагат основно на пресни продукти, редовно хранене, достатъчни количества и удоволствие без стрес. Казваме сега добре дошъл на Хипократис Папа Димитракос. Много се радваме така да те посрещнем в добро здраве в това студио, спазвайки, разбира се, необходимата дистанция. Дистанцията винаги е важна. Чухме, че средиземноморската диета никога така не излиза от мода. Да, средиземноморската диета не излиза от мода, защото наистина от дълго време нейните качества, които допринасят до здравето на хората, са си на лице. Въпреки че има един любопитен факт, не знам с колко време се разполагаме, но има един любопитен факт около средиземноморската диета. Реално първите изследвания, които са се случили, за да се стигне до извода, че в основата на средиземноморската диета стои зехтина, бобовите култури, пресни плодове и зеленчуци, по-малко месо и риба. И яйца, между другото. И яйца доста, се случват, тези наблюдения се случват в Гърция след военния период. В остров Крит. Които така иначе в остров Крит, след двойния период, хората се хранят само с това, което имат, защото има голяма беднотия. И всъщност от там тръгва. И всъщност от там тръгва средиземноморска диета. Всъщност от тези диета, се радвам, нали, да така или иначе сме се оговорили от много време, че не говорим толкова за диета, колкото за начин на хранене. Да, точно така. И диетите, които са споменати, всъщност те допринасят по-скоро за добро здраве и не трябва да се асоциират с ослабването, защото самата диета трябва да има ясна цел. Тоест, искам да си сваля кръвното, искам да си намаля холестерола, искам да си сваля килограми. Това е много важно. Наистина всеки човек да знае каква цел трябва да изпълни неговото хранене. Това е. Иначе нещата се объркват и става някаква какофония. Сега да ти кажем, че ние бяхме много впечатлени, че в блога си ти пишеш, че всъщност можем да отслабнем през зимата. Зимата против... било най-подходящия сезон. Е, това много ни очуди. Да, това е статия в сайта. Смятам го и го виждам с моите клиенти. Виждам с моите клиенти, че когато дойде периода на лятото, всички почват да се отпускат. Обратното, колкото от очакванията. Определено зимата, може би е най-подредения сезон.
най-подредени от към ритъм. Децата са на училище, знам, са на работа, няма спонтанни уикенди, няма оставяне до късно в парковете, ясна, попейките. Да. Програмата е ясна, особено периода септември до коледните празници е най-подредения и най-скучния. Един режим и промяната в навиците, които един човек трябва да постигне, за да се промени теглото, да се промени навиците за хранене, да се подобри кръвните си показатели, изисква рутина, изисква повторение. Определено скучният период е по-подходящ, за да се случи това, отколкото по-емоционалният период, който е лятото. Никога не съм го гледал по този начин, но да, си много прав. Да, иска ритъм, иска подреденост. Ние с моето семейство цяло лято имахме сериозен проблем. Кога се готвиме и кога да пазаруваме, защото като е светло до 9 и си в парка, т.е. организацията и много често решенията са били спонтанни. Какво има в хладилника? Въобще, нали, вечерята да ти е в 6 часа, особено през лятото, е абсолютно немислимо. В смисъл, това ти е нещо като следобедна закуска. Да, между другото и обикновено стигаш до знаеш. Съвсем късни часове, по-светло е, така, точно настроението така, е друго. Точно така. И може би това е и причината, поради която хората смятат, че в зимата се пълне. Защото светлото на деня се намалява, съответно и двигателната ни активност. Ние по-дълги часове сме си вкъщи, които води до малко повече храна и по-малко движение. А добре, особеността на храната трябва ли също да е различна през лятото и през зимата? Аз мисля, ако се водим от климата, трябва ли примерно през зимата да ядем студена храна, а през лятото топла храна? Има различни принципи на това. Седам като пример в пустинята и ядат горе с цай. Изпиват горе с цай. Определено зимата и храната, която се предлага от природата в зимата, изисква повече термични обработки. И това е едното нещо, защото пресните зеленчуци от типа на домати, краставици вече, хората не ги предпочитат, не са вкусни. Съответно, ако видим зимните зеленчуци, карфиол, зеле, карфиол, броколи, зеле, моркови, кореноплодните, всичко това изисква по-скоро термична обработка. Но те са и ферментирали, къде соленки. Ако говорим за турсиите, това е наистина друга тема, но определено има пресни зеленчуци, защото много често хората смятат, че лятото се хранят разнообразно. Но от юни до септември са домати краставици само. Всъщност, или сме на гръцка, или сме на шопска общо, заето така върват нещата. Няма какво да се лъжим, верно. Зимата също така предлага много плодове и зеленчуци, различни, които просто изискват малко повече работа в кухнята. Добре, а според тебе трябва ли да си направим някакъв план за седмицата, за да наистина да се храним разнообразно през зимните месеци? Ключов е този момент. Ключов е този момент и това с моите клиенти в тяхна помощ за спазването на режимите. Ние сме предвидили и списък за пазаруване и така. Тоест, ключовият елемент за спазването на един режим, когато разбира се режима е балансиран, е подреден, не става въпрос да се боря с глада в храненето, ключовият елемент е добрата организация. Това е ахилесовата пета. Как да се справим с едно нещо, което се нарича вечният враг, а т.е. стоим си вкъщи, хладилника е ей го е там. Той е на една ръка разстояние. Занимание. Ти хубаво занимай. Може да си пуснем ток, ако искаш да ни бие, ако пипаме хладилника. Не. Тези мерки нямат абсолютно никакъв ефект. Дали е ток, дали е заключване. Заключване. Заключване на хладилника. Съзнанието на човека винаги може да надхитри всякакви елементи и всякакви моменти, даже и нашите собствени мисли. Много често хората, които се борят с храненето и храната, все едно в тях живеят двама човека. Единия доброто и лошото в храненето. Но определено заниманието, това беше по време на карантината ключовия елемент, защото наистина съм вкъщи. Храната много често е занимание и хората си прекарат времето в хладилника или храненики се. Много хора започнаха да готвят, което това беше много положително. Но в крайна сметка има занимания, които мога да върша вкъщи. Защото не става въпрос само за карантина, става въпрос за това, че 5:30 вече е тъмно и няма какво да прави, съм вкъщи. Съответно, защо да не е предизвикателството на тази зима да е един пъзел от 5000 парцета. Представям си. Да, т.е. всеки вкъщи, особено семейства, децата, защо това да не е едно занимание за всичките вкъщи. Ние си имаме, лепиме пръцки, правиме къщи, имаме пъзели,
неща, които наистина пълнят времето и го пълнят творчески, защото храненето много често влиза в тази роля, да те храни емоционално. Но в крайна сметка, ако един човек няма проблем с килограмите, няма проблем с неговите кръвни показатели, ако пълне, нека да е с кеф. Тоест, не е нужно да мисли за диетите. Така че, ако храната би могла да нахрани емоцията, би могла да намали стреса, там приемаме този акт. Да, окей, но когато имам проблем с килограмите и действам по този начин, реално това се връща срещу мене като бумеранг. И трябва да измисля друг. Кажи, подход. Увеличиха ли се твоите клиенти, пациенти, ти ги наричаш по-скоро клиенти, по-добре естествено, след карантината, която беше... Не само след карантината, а и по време на карантината. И по време на карантината беше много интересно, защото аз спрях да работя в физическия кабинет, разбира се. И през сайта възможността да поддържам връзка с моите клиенти. Беше доста интересно, защото хората намериха първо време да си спазват режимите. Намериха причина да са много по-добре организирани. Да, по-организирани в тяхното хранене, защото вече имат план. Защото пазаруването беше по-сложно, трябва да ходя в магазина, трябва да го планирам и така нататък. И наистина много хора стартираха промяната в тяхното хранене по време на карантината и продължават успешно да го правят. Добре, дай няколко съвета сега как наистина да си организираме храненето, ако отново ни върхлети втора вълна такава, в която трябва да си стоим вкъщи. Надявам се да няма такава вълна. Ние всички се надяваме, но нека да имаме един изход такъв. Разбира се. Аз това го наричам много често, говорим с моите клиенти, като малък тимбилдинг в семейството. Когато всички се събират събота по някое спокойно време и правят план за седмицата, какво да се готви, какво да ядат. Всеки се казва неговото мнение, всеки се казва неговото предложение, записват се нещата, прави се списък за пазаруване, взимам децата, отивам в магазина, пазарувам. И защо казвам за децата? Защото това е една много тревожна тенденция, последно, който усещам и в кабинета. Деца, които имат сериозни здравословни проблеми във възраст между 11 и 15 годишна възраст. И тук говорим за обмени заболявания, като диабет, високо кръвно и така. Наднормено тегло. Наднормено тегло, разбира се. И много вредни навици за хранене. И преплитайки децата в тази ситуация, храненето и планирането и пазаруването, ние можем да ги запознаем с храната и да променим тяхното отношение към това. Това е наистина един такъв ключов момент. А трябва ли нещо да знаем, кое да включим в менюто си? Имам предвид следното. Един път в седмицата месо, един път риба. Два пъти боб. Да. Или... Това, което съветвам всичките мои клиенти, е да си намерят една хубава картина на хранителната пирамида, която ние знаем от деца, защото все още принципът на тази хранителна пирамида е валиден и всичките балансирани режими, както и моята работа, до голяма степен се основават на това. Така че това да е нагледно вкъщи и сами и децата, и възрастни да виждат какво се случва. Защото наистина в момента тенденция ние всеки ден да ядем месо, което не е нормално. В крайна сметка, в фона на ниска двигателна активност това ни създава сериозни проблеми. Може би не като напълняване, но като пикосна киселина и като проблеми като подагра. И много интересно е, че в една книга, един учебник по диетология от 60-та година, пише за подаграта. Това е рядко срещано заболяване при мъже над 45 годишна възраст. Нали тя се слави като царската болест? Да, в момента... От така наречения хубав живот, много месо. Аз в момента имам клиенти, които са на 22 и 25 и също така имат подагра. Което е... Говори единствено така, само за прекаляване с нещо. За прекаляване и ниска двигателна активност и еднотипно хранене. Това е много сериозно, особено в семейства и в къщи. Храненето е еднотипно. Аз това го наричам като омагьосния кръг на 5 до 7 ястия, които постоянно се повтарят. И как да излезем от този омагьосен кръг? Да освежа рецептурника в къщи. Това е много важно. Да не е кюфтета, салата, мусака, кюфтета, салата, мусака. Обикновено домакинствата готвят 5 до 7 неща, които постоянно се въртят. В един момент тази храна става скучна на всички членове на семейството. И те почват да търсят вкуса навън. Така че там е много важно и за децата, и за цялото семейство, храната вкъщи да е интересна. Но да се върна хранителната пирамида, в основата на нашето хранене стоят зеленчуците, плодовете, варивата и бобовите култури, след това са млечните продукти, след това вече е месото и нагоре вече захарите, мазнините. Това е наистина много
важно. Искам да те питам нещо, което така важно е за хора и като мен, които не че обичат соленото, но без сол да капнат малко не могат, но това им създава проблеми. С какво можем да заменим или да излъжем тялото, че имаме нужда от сол? Преди няколко години има една крайна тенденция да се премахва солта тотално от храната. Това създаде проблем с много хора. И то здравословни проблеми, защото все пак солта е важна. Но определено препоръците на дневния прием на сол е около 3 до 4 грама дневно. Това колко е да го прилечим в... Това е върха на една чайна лозичка. На малко за целият ден. За целият ден. Разбира се, ние не само това, което солиме, ние приемаме с другата храна сол. Солта е необходима за тялото и не трябва да се прекалява. Но омагьосния кръг, може би сте виждали хора възрастни как солят много храната. Защото солта, ако мога да се изразя така, изгаря вкусовите рецептори. И за да изпитвам вкус, ми е необходима все повече сол. Какъв интересен... И това го решаваме с моите клиенти последния начин. Една седмица да се хранят абсолютно безсолно. Това се даде време на вкусовите рецептори да се възстановят и да се отблокират. А след това вече една стипка сол е ще има достатъчно. Това е много... Това добре, има... биохак, между другото. Да. А има една зеленчукова сол, която добре ли е или не? Извинявай ме. Зеленчукова сол. Каква е тази сол? Зеленчукова сол. Чакай, че не съм запознат. Не съм запознат и аз с зеленчуковата сол. Направена е само от зеленчуци, които така или иначе съдържат естествена сол. Соевия сол, да. Също така е алтернатива. Има, ако го направя салата и сол за сирене, може би солта на сиренето е достатъчен фактор в това. Да се соли. Има различни заместители. Има всякакви заместители, така наречената лека сол, сега в кавички я слагам, разбира се, която не е натриев хлорид, а е калиев хлорид. Да, има вариант, но ние не трябва да забравяме, че и натрия ни е необходим, и калия ни е необходим за тялото. Ние така или иначе естествено се заговорихме за солта, извинявай, че те прекъсвам, но заговорихме и за трошиите, защото вече идва периодът на това. Има хора, които много прекаляват със солта в трошиите и всъщност колкото и да си говорим, че ферментиралата храна е полезна. Че всъщност солена, да. Тя е солена и разбира се, както много мои клиенти ме питат постоянно, почти мога ли да вкарам туршиите в храненето, да, ако е много солена, мога да изплакна. Mm-hmm. И в крайна сметка. Едва ли, т.е. би могло да смеса прясно зеле с кисело зеле, т.е. да не е изцяло кисело, защото все пак ферментираните храни имат предимства и за мен е хубава храна, разбира се, стига да някой да е с по-здрав стомах, да няма някакви сериозни проблеми в храносмилателната система. Ще ги да биде целувам за това. Толкова е хубаво. Ако ми беше забранил киселото зеле, просто ти посочвам вратата. Няма забранена храна и няма лоша храна. Това е много важно. И трябва да се поддържа тази умерената линия. Има храна, която преобладава, има храна, която трябва да присъства по-малко. А за финал, можеш ли да ни кажеш, примерно, кое задължително трябва да присъства в дневното ни меню? Много труден въпрос, за да се отговори еднозначно. Но бих насочил по-скоро вниманието върху водата. Въобще не пиеш вода. Може би няма да... Чакай да кажа нещо хубаво. Може би не... Трудно се го разбират хората, но има хора, които въобще не пият никаква вода. А това е, може би, едното сигурно нещо... Ама пият другите, че в крайна сметка това замества добре водата. Да, но кафето обезводнява. Да, безалкохолните напитки също така е възможно да обезводняват. А зеления, черния чай също така обезводняват. Алкохола също така обезводнява. И имам клиенти, които казват, не пия вода, ама си пия литър зелен чай на ден. Значи, ако пиеш литър зелен чай на ден, трябва да пиеш още повече вода. Защото то те обезводнява. А добре, билковите отвари като нашите да, известни чайове. Въпреки че трябва да сме внимателни какво представлява този билков чай. Защото също така може да има елементи, които обезводняват тялото. Mm-hmm. Затова нали, еднозначно бих могъл да отговоря на два въпроса само по този начин. Т.е. да пиеме достатъчно задължително вода. Литър половина до два, като някаква общо приета норма, всеки трябва да го стигне. Ох, това са 5 чаши поне. Това е 300, добре, 4. Аз вече последно от мен е, само те питам, не може да не знаеш, в Гърция има една много хубава туршия, особено казано, от трева. Хорта ли, как се казва това нещо? Не е туршия, това е хорта, това са глухарцата. Това са листа от глухарцата. Листа от глухарцата. Които се сваряват с лимон и зехтин и са прекрасни, са много, много полезни. Тоест мога да си набира и аз спокойно да си ги сложа. Защо да не можеш? Може, разбира. Лимоня, зехтиня и агапимо. Да, и вода. Как беше вода? Неро.
Ето така. Еми ето, псоми, неро. Добре, благодарим ти много. Достатъчно. Беше интересно въобще твоята гледна точка за това, благодаря, че сега е периодът, в който можем да влезем много в ритъм. Много плащово е, много плащово е и е сложно. Но ама като се замислим, не трябва да се напрягаме около храненето. Сега започва рутината. Точно така. Не трябва да се напрягаме около храненето, неща трябва да се случва спокойно, никой не трябва да се чувства виновен, че яде. Ако пълне, да пълне с кеф, ако слава, да слава с кеф. Ох, я ще го прегърна. Само да може. Само да може. Е така, приеми го този случай. Благодарим ти много. Сигурно бяхме полезни. Надявам се, така обещаваме да сме с тънки талии. Да сме успокоили много хора, които... Да, с тънки талии. Ще бъдем с тънки талии. Пролет, лято 2021. И дано да не се налага да бием камбаната за наднормено тегло. Е, стига да не. Няма, за камбана не знам, но тъпан със сигурност ще бием след малко, защото сега се насочваме към един... Престани! Гълтен си с кулите. Сега се насочваме към един необикновен, наистина необикновен български тъпан. Тъпанът на пеещият актьор Симеон Владов. Нека чуе полето и върхът непристъпен, пак разтунквам простора с моя бедняшки дар. По-добре да съм беден, беден български тъпън, отколкото някой богат тъпанар. Може би ви изглеждам простоват и достъпен, като тъпен ме удряте там или тук, но на всеки ви е нужен друг особен тъпен, всеки ден да го удряте, а от него да няма и звук. Нека чуе полето и върхът непристъпен, пак разтумквам простора с моя бедняшки дар. По-добре да съм беден, беден български тъпън, отколкото някой богат тъпанар. Нека чуе полето и върхът непристъпен, пак разтумквам простора с моя бедняшки дар. По-добре да съм беден, беден български тъпън, отколкото някой богат тъпанар. Ала аз не умея безгласно да страдам, като гръм прокънтявам от синия свод. Нека всеки да чуе, че пак съм ударен, тези, които го удрят на живот. Нека чуе полето и върхът непристъпен, пак разтумквам простора с моя бедняшки дар. По-добре да съм беден, беден български тъпън, отколкото някой богат тъпанар. Нека чуе полето и върхът непристъпен, пак разтумквам простора с моя бедняшки дар. По-добре да съм беден, беден български тъпан, отколкото някой богат тъпанар. Добре да съм беден, български тъпан, отколкото някой богат тъпанар. Ама вие научихте. Научихте. Да, вече сме готови. Но се захванахме за думата, разбира се, тъпанар,
което да. В никакъв случай не знаем какво така. В нашия контекст не се употребява изключително ласково. Ами, то в български език тапанар има две значения. Едната е на простия, нали, много простия човек тапанар. Другия в някои региони на страната е този, който удря тъпана. Тапанджията или тапанарията. Така че това е метафора на самия Георги Константинов, нашия жив класик поет. Така го е измислил той. А тези, които удрят тъпаните, повечето хора са определени на тъпани, а тези, които ги удрят, са тапанари. И зависи от самия човек дали ще прокънти простора, да каже, че е ударен или ще си замълчи. Ама ти сега обясни по време на песента, че много хора са ти писали точно за тази думичка и това словосъчетание. Почувстват се засегнати ли? Не, не, чак много хора. Не, няколко човека. Чувстват се засегнати, да. Една дама ми писа, че не всички хора, богати хора в България са тапанари. И аз си написах, че да, със сигурност се може би е така, но се създава впечатление, че са такива у по-голямата част от хората, богатите хора в България, но със сигурност има и такива, които не са тапанари. Моли да се върнем от самото начало. Почнахме от средата, защото се закачихме за текста на песента. Затънаниках ти, което е добре, значи е шлагер. Така, пее се, както се казва, идем и да пляскам с ръце. Да. Музиката е на Красимир Геомезов, само това да вметна. Добре, един жив класик, да, знаем кой какво е правил. Сега ти и песен, да кажем, че е неочаквана ситуация за всички, защото познаваме друго твое амплуа или други твои амплуа. И сега изведнъж обаче се появяваш, че дори с клип. Аха, да, между другото Пещи артисти. Клипа е от проекта Пещи артисти. Клип е сниман от Васил Стефанов и Стефка Николова. Всички клипове в проекта ще бъдат черно-бели. Това е решение на продуцента, господин Игор Марковски, който измисли цялата работа. Ами смята, че черно-бялото е по-експресивно от цветното. Доста въздействащо наистина. Да. Това е така. В живота всичко е цветно и нека да гледаме живота всичките му нюанси и цветове, но в киното, знаете, черно-бялото е много въздействащо. Сега планирали сте концерт на 14 февруари? Нали? 14 февруари, ако всичко е окей, ще има голям концерт в зала България, където ние, всички пеещи артисти, от този проект ще изпълним песните на живо с оркестър. Между другото, излезе и третата песен. Първата беше Ля-ля, втората беше моята, третата на Татяна Лолова, Кутийка за спомени. Предстоят и следващите песни да излизат периодично, така че проектът вече се осъществява. А с пеенето, да ти отговоря на въпроса, не е съвсем неочаквано, защото аз от 2-3 години вече активно се занимавам с пеене. Пея в мюзикъла «Мама Мия», спечелих кастинг там и от 2 години пея на сцената на Софийската опера, един от тримата бащи в самия мюзикъл. Партнираме си с Орлин Горанов, с Владо Михайлов, с Весела Делчева, да не ги е Севелина Кънева и Люси Козарева, много известни наши певци-артисти. И едно голямо приключение, «Мама Мия», в Софийската опера. За мен специално. Благодаря, само виж какъв тембър плътен, една бленда се вади. Той, гласът ти е толкова познат, няма как човек да сбърка. И да се очуди, че пееш. Няма такова нещо. Това е дар от Господ. Аз съм нисък глас, бас баритон съм. Даже сега съм леко носов, защото бях малко хремав. Премериха ми температурата, нямам температура. Така, деликатна е тази тема. Да, тази тема е деликатна, но така, всичко е окей, няма проблем. Какво друго да кажа за пеенето? Пял съм в най-различни формации, и при Йордан Камджалов, и при Деляна Мичева. Не, нещо непознато за теб, чувстваш се комфортно и в тази, тази музиката роля. Музиката винаги е била част от живота ми, даже според мен тя е най-великото изкуство от всички изкуства. Между другото, трябва да съм честна с теб. Аз никога не съм си мислила, че ние ще се видим, говорейки за музиката. За теб и музиката. Ето, виж, живота под нас е приятни изненади. Да. Понякога. Нещо смигна или ти влезе в окото, това не го Ами, лявото имам тик понякога. За кого би е тъпана всъщност? Тук има една усмирителна риза в този клип. Пак измислица на господин Марковски. Героя, т.е. лирическия герой, аз си я слагам сам тая усмирителна риза. И след това и сам си я махам. Тоест, ако ни удрят, да, и ако сме недоволни от нещо, нека да го казваме. Дали ще прокънтяваме простора да викаме и да крещим, или ще го кажем тихо и мирно и интелигентно, това е наш избор. Но да не мълчим и да не си слагаме сами цензура, самоцензурата, тази цензура, която всеки един от нас си слага, не знам в името на какво. Нали сме свободно общество, свободни граждани? Нека да казваме това, което мислим. Аз така смятам. Ако казваме това, което мислим, по някой път говорим с много омраза, тогава така се роди наистина и речта на омразата. Плашиш ли се от нея?
Да, плаша се. Става ли си обект някой да те така хейтил, ако може? Разбира се. Любезната нова дума. Популярните хора, известните хора ги хейтят постоянно, вие знаете. Но макар че сигурно при вас, особено при нея, не е така, защото тя става лъчезарна усмивка. Не, не, не. Топи всички прегради. Но не може да разтопи хейта. Това е. Не обръщам внимание на хейтовете. Все едно ги няма. Мисля, че това е най-добрата позиция. Я ни кажи сега, по време на, на този коронавирус, който нали, няма как да излезе от нашето ежедневие скоро, макар да се надяваме всички да стане се молим, скоро. Да. Какво се случи въобще с проектите, с теб самия? Как преживя първата карантина, пък сега да видим и втората, като дойде, ако да дойде? Да ви кажа, аз съм от 25 години на свободна практика. Тоест, аз съм вече почти доайен на артистите в България, от моето поколение, които сме на свободна практика. И съм имал много тежки периоди в творческия си път, но съм имал и много леки и хубави моменти. Този е един от тежките. Паднаха представления, театър Криле, където аз участвам, да, частния театър Криле, паднаха наши турнета през лятото, представления също така. Имаме една страхотна комедия, Брачни безумия, с Милица Гладнишка и с Милена Маркова играем там, и с Жанет Миовска, Ники. Тя също. Да, също паднаха, за съжаление, тези представления. Мама ми е, лятото го играхме на откритите сцени, които Карталов... Имаше ли момент на паника, в който нали, наистина се паникосваш и ти казваш, ама чакай сега, това колко време ще продължи? Ако продължи прекалено дълго, какво се случва с мен? Аз не съм от хората, които се паникьосват. Или ако се паникьосвам е за много кратко и ако изпадна в депресия е за кратко. Това е мое лично, как да кажа, така верую, да не изпадам в паника, защото винаги има възможности. Една врата се затваря, друга се отваря. Но за свободните артисти беше много зле и все още е зле, особено за тези, които се занимават само с театър, защото те, държавата не ги подпомогна. Сега се правят някакви проекти, които тепърва някои от тях ще вземат пари за тях, но в цяла Европа раздадоха безвъзмездни помощи на свободните артисти. В България това не се случи, за съжаление. Случи се в по-малък размер, разбира се. Имаше две такива вълни, мога просто да подкрепя. Да ти кажа, че се е случвало не в размерите, в които в Англия, например, защото знаем там какво се случи. Да, и в Чехия също така. Добре, но виж какво, различни държави, различни мащаби, както се казва. Не защитавам никого, но просто казвам, че имало подобни стъпки. Обаче, при теб сега дублажът, окей, ти хубаво си диверсифицирал риска, деца вика. Театъра отпада, обаче можеш да продължаваш да се занимаваш с дублаж, да, което между другото е нали, винаги ще върви дублажа. Дублажи има, макар че намаляха, не е както преди. Наистина ли намаляха? Да, намаляха, да. Намаляха, защото... Повече продукция би трябвало да се прави. Ами за... как те... Нали, в Холивуд също не снимат в момента. Не се снимат кой знае колко нови филми, нови... По тази причина всъщност казваш да, че се... Да, идват много малко нови сезони на стари неща. По-рано идваха периодически, постоянно да, нови сезони. Да, може да очакваш колко ще дойде, какво ще четеш. Аз никога не съм очаквал. Идва, пък обаждат ми се, отивам и си свършвам работата. Но дублажите намаляха, за съжаление. Все пак те са един остров за определен брой артисти, повечето на свободна практика, но доста малък остров. Абе, малък, не малък, какво да ти кажа? Важен остров. Но е важен. Пак има, да, така остров, че да, има така, така или иначе. Е, така е. Аз няма как да не те питам, кой е така най-емблематичният образ, който си дублирал? Тук в БНТ. Брус Уилис в Съдружници по неволя. Имаше един страхотен сериал, да. Сани Василева. Тя дублираше Сибил Шепард, аз помня Брус Уилис. Беше страхотен сериал. Един от емблематичните. И Силвестър Сталон в Роки съм го озвучавал. И Брат Пит в Боен клуб, също тук в БНТ с Димитър Караджов. Няма да забравя една реплика на Брус Уилис, нали, на, естествено на Симеон Владов, който казва, толкова бързах, че се засякох сам на вратата. Това за мен е много характерно, аз постоянно закъснявам, така че винаги се засичам на вратата. Като за теб, да. Да. Моли, много ти благодарим, успех. Желаем на този проект наистина впечатляващ клип. Дано 14 февруари, така ви се случат нещата да и има успех и наистина, как да кажа, честно прави на господин Марковски, че прави мелодични нови песни, прави клипове, които да са като филми, които да разказват една история. Трябва да го питаме лично какво го кара това да го прави. Много ми е интересно. От никъде за никъде изведнъж казва, хайде да направим нещо, което между другото, ето виж, запяваме го. Дори Ловко, което беше при нас, ля-ля-ля, го запяхме. Да, се хубавата. Много хубави песни, да. Ами, питайте го, но според мен той се опитва да върне, това му е мисията, в поп и рок музиката, да върне мелодичността в българската песен, шлагерността, ако мога така да кажа, и хубавите клипове. Много ти благодаря, Моня. И аз ви благодаря, бъдете здрави.
Ами добре, фурор на всички на 14. Да, на 14. Както ви споменахме в началото, днес е църковният празник на Свети Пимен Зографски, обявен за покровител на българските художници. От 3 ноември 1993 година насам, на този ден празнуват художници, иконописци и реставратори честито. Всичко това Стефан го казва, защото сега предстои да се потопим в света на художничката Цветелина Спиридонова. Нейни картини са в колекцията на Конгресменската библиотека в Вашингтон и Линдоус музей в Южна Африка. А освен, че рисува графики, тя се занимава и с ленд-арт, скулптура, живопис, акварел, костюми, много неща, отдадена на каузата за спасяване на океаните и моретата, обича да работи с деца и какво още, вижте сега. Аз съм артист човек, работя в различни области на изкуството, най-вече изобразителното изкуство. График съм, завършила съм при професор Петър Чуклев и се занимавам главно с монотипи, като измислям различни мои изобретения с наслагвания на слой върху слой в картините си. Моето най-голямо вдъхновение е природата и оттам черпа най-голямата си енергия, както и за работата ми с деца, защото съм и учител, така и за изкуството ми. Така че това мога да ви кажа. Просто съм художник и изкуството за мен е начин на живот. Взаимоотношенията между хората. Това е другото нещо, върху което съм фокусирана, но най-вече наистина природата, защото ние без нея не можем изобщо по никакъв начин да живеем, ако не сме в синхрон. А за мен между човека и природата трябва да има изключителен синхрон, за да нещата да върват нормално и по един приказен начин. Като нещо ме вдъхнови, просто се хвърлям и няма значение дали съм го работила, просто смело се хвърлям. Ето, например, тук има една скулптура от орехово дърво. Веднъж изсекаха едни 100 годишни орехи в нашото село, понеже имаме една калена къща, където оттам черпа много вдъхновение, има приказна река. И бяха захвърлили тези по-чепатите остатъци от орехите. Аз успях да си го довлека до вкъщи това дърво и направих орех. За мен орех е един символ, символ на здравето, на българщината, на просто едно духовно дърво. Така че аз реших да направя от орехово дърво една орехова голяма ядка като символ на щастие, здраве, красота. По принцип участвам на много международни биеналета, графични, за малка графика, като Англия, Япония. Сега тази година участвах в Токио, имаше презентиране на интернационални художници малка графика, така че и по света участвам в доста биеналета, в които съм селектирана. Имам една картина, колекционирана от Вашингтонската библиотека. Тя е част и серия от проекта «Да спасим океаните и моретата», по който аз работя от 11 години вече. Иначе в Южна Африка, тъй като съм живяла година и половина там, също имам в колекцията пък на Windows Museum, който е в Претория, две мои работи, които са от български църкви и манастири. В Южна Африка с мъжа ми направихме една голяма изложба по повод 24 май и посланник българския на Южна Африка тогава, 2000-та година, всъщност организира една изключителна изложба. Преди това с мъжа ми бяхме обиколили почти всички български църкви и манастири, даже от Исихаска епоха, и това беше моето вдъхновение, така че много съм щастлива, че в Южна Африка представихме част от България. Аз се чувствам човек на света и не правя разлика между България и чужбина. Просто работя спрямо моите вдъхновения. Това се случи 2011 година. За екология и замърсяване в моретата изобщо не се говореше. Даже изложбата съвпадна тогава с Деня на океаните и моретата. Изложбата включваше някъде около 50 картини с послания към хората,
по отношение на консуматорството и замърсяването, плюс тази инсталация, която беше окачена на Денко Го и Витушка. И така хубаво се получи. Много хора я посетиха и за нас беше успешна изложба. Ето това е книжката. Ние сме 100% будни. Изключително ни е приятно да посрещнем при нас поетесата Надежда Захариева и голямата прима балерина Красимира Колдамова. А с тях ще си говорим за ролята им на читалищни будители в едно от най-хубавите софийски читалища – Петър Берон. И по този повод сме ги поканили, но междувременно знаем, че Надежда Захариева днес е рожденичка и честит празник от нас. Няма да казваме какъв е, колко години точно е юбилея. Но аз винаги си казвам на колко години съм, защото аз ги знам. Да ги забравя, тогава няма да казвам. Тогава вече не се говори. Ами всичките тези години не са напълно достатъчни за всички десетки стихосбирки, няколкото романа и едни от най-хубавите текстове за български песни. А Красимира Колдамова пък на своя ред има над 60 роли в 70 балетни постановки. Обиколила се световните балетни театри. Изобщо наистина голяма легенда на българския балет и танц. Това са, бихме казали, всеизвестни факти, но малко хора знаят, че и двете дами тук в студиото са истински читалищни будители. Надежда Захариева е председател на управителният съвет на читалище Петър Берон, а пък Красимира Колдамова основава и вече 25 години, ако не се лъжа, да, управлява балетната школа там. Какво ви събра двете? Как се намерихте, както се казва? В читалището се намерихме. Да, иначе аз съм поклонничка нейна, без тя да знае, много отдавна. Така, и аз на поезията съм поклонник, но в читалището всъщност госпожа Светла Славеева, която е секретар главен на читалището. Знаеш ли какво се мисля? Тя ме намери и ме покани. Имате възможност, направихме хубава зала, много деца имаше, правиме много неща. Аз мисля, че може би Светла заслужава също, да, думичката будител в още по-голямо, така, с по-голямо съдържание, да, съдържание изпълва, защото тя е двигателя, ако мога да кажа. Във всичко. Моторът. Тя е, за нея думата секретар не е подходяща. Да, би трябвало да кажем менеджер. Толкова богата това дейност, не знам. А трудно ли се поддържа, между другото, духа, така разпаленият огън в едно читалище? Защото всички знаем сега, днес какво е състоянието. Думата читалище не се отнася за сградата, а за колектива вътре, който работи там. И ако конкретно, нали, вземем така като единица мярка нашето читалище, не бих казала, че е най-най-най, но едно от най-работещите в цяла България. Нали, знаете, че отговарях 4 години за читалищата и библиотеките. И тогава за първи път се сблъсках с факта колко малко, ама наистина дребна сума се отделя за дейността на читалищата. И по наше време, когато министър беше Стефан Данаилов, не без моето нахално тропане по вратите на Министерство на културата, успяхме да повишим доста тази сума. И сумата за една субсидирана численост, защото те там нямат щат. Читалищата са на специално внимание в бюджета, защото даже в ЮНЕСКО, това го знам от първо лице, единствено число, думата читалище се изговаряше на български език с невероятно уважение към най-дълго съществуващата в света такава юридическа единица, която е хем получава помощ от държавата, защото заслужава, хем държавата не може да се бърка в работата на читалището, защото ние сме самостоятелна юридическа единица. Случвало ми се да ме помолят да се намеся в работата, даже точно на читалище доктор Петър Берон, искаха нещо да наредя на тогавашния председател, но аз казах, не, аз нямам право. Никой не може да командва българското читалище. Но сега да си признаем, има читалища, в които не се работи така отговорно и малко са се отдалечили от мисията си на народни
Будители. Сте много права, когато споменахте ЮНЕСКО. Това не е случайно. ЮНЕСКО призна читалищата за чисто български културен феномен и наистина до ден днешен го произнасят и на български. То няма как да се преведе тази дума, как да го кажем на който ли, ако прочете историята на българското читалище, нашите тогавашни будители, преди повече от 160 години, са взели примера на други балкански народи, които преди нас са се опитали да направят нещо такова, защото ако човек не стигне до мисълта, че първо трябва да пробуди народа си, да му обясни какво е това свобода, за да поиска народа да бъде свободен, то нищо не става, защото ако тръгнем от Библията, и евреите, когато са били освободени, най-напред са съжалявали за робството си, защото ситото робство е нещо по-така приемливо от гладната свобода. Така че наистина сме имали велики будители народни. Дори един американски професор, който Уил Мънроу, който пише за България, казва, че 14-та година излиза, 1914-та, излиза първата книга за България на английски език. Книга за България и нейния народ. И той казва, че нашите революционери са били едновременно и будители. И има предвид Христо Ботев, Стефан Стамболов. Така че аз не бих се нарекла будителка, но ако мога да погаля човешките души, да им кажа, че е по-добре да сме добри, да четем повече, да знаем, защото който знае, той е по-умен. Чета, следователно, съществувам едно издателство, искаше такъв почин да тръгне по училищата, да обяснява на децата, че колкото повече четат, толкова повече ще бъдат самите себе си. Аз само за секунда искам да ви прекъсна, защото гледам сега ще с кажа за периферното си зрение, да, Красимира Колдамова, която наблюдава кадрите от вашата школа, нали? И винаги има един критичен поглед, нали? Може да е просто нещо, което е минало отпреди колко време, не знам дали от кога са тези кадри, но наистина критичното око наблюдава. Подиома не беше опънат. Клието ви не беше добре. 25 години. Това е школа с много-много дълга история. Да. Балетно студио го нареках, защото дали школа по-руски или студио по-френски се едно. Но още с първите промени, които започнаха за нас, започнах да мечтая и да работя върху това, да създам хубави условия на децата, да се развиват свободни, да влиза който иска, а не с този ужасен изпит, който е в балетното училище, къде се струпат всички дечица, за 5 минути ги разгледат, колко може да се дигне кърчето и това. И да, 5 минути. И се решава някоя съдба. И едни плачат, други се радват. Не може за един миг да се открие таланта. То трябва да се развие постепенно, да му дадеш възможност, да опита, да видиш чува ли музиката. Да имаш търпение за това, да го отгледаш, както се казва. Не съм само аз, имам си колежки, които ми помагат. В Петър Барон около 100 деца имахме преди пандемията. Не кажи, колко твои деца бяха приети в балетното училище и по-нататък. Да, много. Тези, които така откривам в тях. От читалището. От читалището. Те започват някои от 5 годишни. И те влизат малко подготвени вече даже в училището. И не си прекъсваме връзките. Така че знам как върват, какви оценки получават, къде са ги приели, някои са прими. Други вече ще се пенсионират. Защото аз много години в балетното училище преподавам, така че много от моите ученички също създадоха свои групи към читалищата основно. Сега вие казахте пак ключовата дума по време на пандемията, преди пандемията по-скоро. А сега как стоят нещата в читалищата? А сега, защо не забутвате на тая тъжна тема? Опитваме се онлайн неща да правим. Някои се опитват, могат с видеовръзка да си говорят и аз мога да си говоря с тях и да им казвам, че трябва да мислят,
могат да мислят за балета, да разучават вариации, но без жив контакт. Аз не мога да си представя онлайн урок, да, децата по стънките и да кажеш ръката по-високо, по-долу, да, не става. Ами опитва. По нищо не става, да ви кажа. Без живата връзка, без така зоркия поглед, всяко движение. Да, да. Или... И присъствието... Във всички школи е така, но... Присъствието много е важно. Това е... Не може и телефона или какъвто е начин да даде присъствието, което човек има и може да даде на децата. Чувствата, които има. И до година сигурно ще излезе на български език. Така че действаме като институция едва ли не и доказваме, че читалището не е загубило мисията си. Аз мисля, че в тези времена също няма да изгубим. Това е най-евтиният достъп до култура. А нова книга пишете ли? Да или не? Имам 125 нови 8 стишия, откакто излезе книгата ми с 88 8 стишия. Да. Но в момента нещо нямам амбиция да я издавам, защото все още издадох за 75 годишната ми избрана от всичките ми стихосбирки. Душа на длан се казва. И като мине пандемията, аз вярвам, че Господ е добър и ще бъда жива, защото сега съм на 76. Да, разбира се. И тогава ще издам 120 и не знам колко, защото 80-тията се раждат... Честит рожден ден още веднъж. Изпреварено. Пожелаваме ви здраве, пазете се. И наистина така програмата да види бял свят, всичко, което сте си наумили. Мога ли да кажа нещо свързано с пандемията? Към българските народни читалища, към големите, освен тези хора, които са на щат, има хора като госпожа Колдамова, които са на хонорар. И в момента те не са защитени по никакъв начин от пандемията. Бих искала правителството да помисли и за хората като госпожа Колдамова, които обикновено са големи творци. И това е една малка... А те най-много пострадаха. Това ще бъде едно малко внимание, един жест към хората, като нея. Не ми се сърди, че го казах. Не ми се сърди, че го казах. Просто, може би, нали, трябва да се прецени кой от тях заслужава и кой не. Не, да не е на кълпак. Но не. Има личности, които в пандемията се нуждаят от грижата на държавата повече, отколкото някои други. Надявам се, че някой от тях гледа и ще обърнат внимание. И аз се надявам. Позволете ми и двете да ви изпрат с един малък кникс. Ето така просто ще направя. Останете на местата си за секунда. Просто аз си позволих да се изправя и да ви се поклоня. На теб, Мария, след предаването. Да, както всеки път. Да, сега вижте визитката на една млада и много талантлива също Надежда, но не само с името си, а защото е Надежда на пианото и най-вероятно и тя е проходила в някоя читалищна школа, но това ще попитаме след малко. Вижте коя е тя и се насладете на едно нейно изпълнение. Виктория Василенко е родена през 1992 година в семейството на именитите музиканти Асия и Александър Василенко. Тя завършва Националното музикално училище Любомир Пипков, а от 2011 до 2015 година е студентка на световно известния руски педагог и пианист професор Дмитрий Башкиров във Висшето училище по музика Кралица София в Мадрид. От 2016 година продължава обучението си във Висшия колеж за музика Кралица Елизабет, Брюксел. Виктория има огромна колекция от награди и почетни отличия, като през 2016 година печели първата и специалната награда на Букурешката филхармония на един от най-престижните международни конкурси Джордже Енеско в Румъния. Младата пианистка е добре позната на концертния подиум в цял свят, а талантът ти отдавна е открит и оценен. Изнасяла е рецитали във Виена и Нью-Йорк. Била е солист на симфоничния оркестър на Ливърпул и на Брюкселския камерен оркестър. Наградена е два пъти с кристална лира за най-добър млад изпълнител. Работила е с имена като Михаил Воскресенски, Дмитрий Алексеев, Пол Бадура Шкода, Наум Груберт, Борис Берман, Ференц Радош, Александър Бордюрянски и много други. Всичко това я превръща в една от най-блестящите млади надежди на българската клавирна традиция.
Ето, ето и нея. Виктория Василенко, добре дошла в нашото студио. Само да попитам, кой беше пианистът, с който те видяхме във видеото, сега на последните кадри? Доколкото видях последните кадри, единият беше с моят съпруг, който също е пианист, казва се Сергей Редкин от Русия. А другото видео, което забелязах, беше нашият преподавател от Белгия, Луи Лурти, който е от Канада. Ние тук се заговорихме за читалищата, за школите там. Ти къде беше твой първи урок по пиано? И на колко години беше? Да, ами всъщност цялата ми фамилия от пианисти. Родителите ми са пианисти, сестра ми също е пианистка и всъщност така се получи абсолютно случайно. Просто по стечение на обстоятелствата. Да, много е случайно. Точно случайно. Да, да. Не, наистина. Просто всички мислят, че по плана сега, дървял, щеше да е много случайно, ако беше завършила ядрена физика. Тук някак си така се струва, че е нормално. Може. Но всъщност, разбира се, родителите ми насочиха към пианото и започнах да уча с тях, естествено, и с госпожа Ана Илиевска, която беше в преподавателка на баща ми в Национално музикално училище. След което продължих там обучението си при Антонина Бонева, професор Стела Димитрова Майсторова, и след това вече заминах за чужбина в Испания, Италия и Белгия. И Белгия, да. И в визитката ти споменахме, че ти си победителка в първия национален конкурс за млад талант, организиран от Националния дарителски фонд 13 века България. Като те попитам всъщност, какво представлява този конкурс? Този конкурс, всъщност тази награда се учреждава за първа година от Национален дарителски фонд 13 века България. И тя е за подкрепа на млади таланти в съвременната наука и изкуство. Като идеята е всъщност да се подкрепят доколкото могат тези млади таланти за специализация в чужбина. В момента аз правя моята специализация в Белгия, артистична диплома. И конкурсът представляващ беше в два етапа по документи. Онлайн се изпращат много-много документи. След което бяхме шестима финалисти на втори кръг. Като всички от са... От колко общо? Имаш ли представа? Не. Не. За съжаление, нямам представа. Те крият тази информация. Не се казва публично. Да, тази информация нямам. И всъщност тези шестима финалисти, ние си запознахме на церемонията на награждаването. Наистина, млади хора, които имат невероятни постижения. Имаше двама човека, които... Нали, две дами, които се занимават с дизайн на стъкло, химик, едно момиче, което... От различни области. Много различни области. Да, точно изкуство и наука, всъщност. Едно момиче, което разработва нови технологии в наномедицината. И също така тя не присъстваше на церемонията, но беше една от финалистките, сестрата на Вивиана Василева, която е перкусионистка и сестра на Васко Василев, нашият известен цигулар. Беше преди няколко дни в нашото студио, точно на това място седеше. Така ли? Да. За съжаление, не можах да се запозная с нея, но тя изпрати, нали, поздравително видео, всъщност. И така, и аз... Сега всъщност ли си в Белгия? Ами аз в момента съм базирана в България, но пътувам до Белгия за своята специализация, където тя е свързана с международни проекти, концерти. Най-вероятно нещата сега са се променили покрай тази пандемия. Да. Случва се по различен начин нещата, но ние това, което знаем, е, че си гостувала в имението на белгийската кралица, така ли е? Да. И как се случи това сега? Значи няма да го подминем така, този въпрос. Тя като чуе за кралски семейства, това е първата тема. Ще ви остава две, имате как две минути. Как се случи твоето гостуване там? За кралски семейства можем да си говорим много, за което предполагам, за съжаление, нямаме време. Но просто взе думи да кажа, че някак си цял живот съм била свързана с училища, които са били под патронаж на кралица. Първо беше кралицата на Испания, съответно аз с нея също се познавам много добре. Срещали сме се няколко пъти. Много добре с кралицата на Испания. Ето, така като кажете, бе, хора. Телефона имаш ли? Можеш ли да извъннеш? Не, телефона и няма. Добре. Мисля, като се видите, тя ще ви познае, ще каже мадам Василенко и вие ваше величество. Познаваме се, да. Няколко пъти сме се срещали, говорили сме си. Тя ми връчва наградата за две награди, всъщност. В Испания, а белгийската кралица, всъщност едно от видеята, които току-що показахте с моя професор Луи Лурти, беше в голямата зала Бозар в Брюксел, където тя присъстваше.
всъщност тя беше на този концерт. Всъщност виждате там? Там се запознахме. Всъщност за имението, за което говорих, за което да. Споменахте. Там имаше просто концерт, който беше с двама или трима човека. Бяхме от училището, където, нали, което е под нейния патронаж, където всъщност правя своята специализация в момента. И беше частно събитие, наистина великолепно много. А притеснително много... ли е? Така има ли някаква треска преди появяването, преди влизането треска, там? Да, разбира се, че има треска, но тя е свързана най-вече с... Изпълнението, сигурно. Не, всъщност най-малко с изпълнението свързана, да. Най-вече е свързана просто точно какво впечатление ще направиш на човека, да покажеш най-добрите си обноски, да се представиш в най-добрата си светлина. Този етикет... Да. Това може би... Какво се впрягаме? Ти бил ли си в двора на кралицата? На която е било кралица? Спазваш ти не можеш това, просто така да кихнеш, нали така? Не е трябва да имаш най-вероятно купринена кърпичка и всякакви такива неща. И сега с купринена кърпичка не съм се готвила. И сребърна лъжичка, нали? Но имаше много сребърни лъжички, да. Но въпрос е, че... Аз ако бях, щях да си свия, да. С помене, че... Просто етикетът трябва да бъде перфектен, а изпълнението всъщност само по себе си вече голямо удоволствие, защото ти разбираш тези хора колко ценят изкуството и колко обичат музиката и те уважават за това, което правиш. Те го показват по всякакъв начин. Така че изпълнението всъщност е най-така релаксиращата част. Просто доставаш удоволствие и сега, на хора, които наистина имат така... Да. Това може би най-голямата награда, която може да има за един изпълнител, музикант особено, концертиращ артист. Така е. Аз така, като бях малък, въпросът беше на какъв инструмент ще свири детето. И ме попитаха, нали, водиха ме по разни школи, но Господ, Господ категорично ме е лишил от тая възможност. Та слава Богу, ме лишиха от пианото, китарата или там каквото. Обаче, два етажа над мен имаше пианист. Дете, което се упражняваше всеки дневно. Как ти реши като малка този проблем с непрекъснатите... Освен ако не живеете в къща. Или изолирано. Значи, много музиканти имат проблеми с съседите. Безкрайни със съседите, но държа да кажа, че аз имам голям късмет цял живот с това. До някаква степен, даже в моя случай като малка, понеже всички свирим на пиано, т.е. четирима пианиста бяхме в къщата, съответно наистина денонощно се свираше на пиано. А колко пиана имате? Две обаче си ги разпределя. На смени. Точно на смени. Съседите просто според мен в някакъв момент свикнаха с мисълта, че нищо не може да се направи. Просто хората вие не произвеждате шум. Това не е пробивна машина. Това е пиано в край на край. Сега шум. Опитваме се този шум да бъде възможно най-приятно. Това в момента, което чуваме, не знам Моцарт ли е, какво е. И аз не мога да се уредя. Чувате го, нали? Чувам как нещо, може такова нещо да ни дразни? В никакъв случай, напротив. Аз ако бях ваш съсед... Ти ако беше да събираш такса. Не, аз ще го направя. Просто щях да стана пред вас и да ви помоля с столче да си отворите вратата, да седя и да ви слушам. И ти щеш да седиш отпред, да кажеш 5 лева билет. Точно. И в момента също имаме късмет със съседите, защото даже в момента имаме роял с мъжа ми, нали, живеем в друго място. И той ли е пианист? И той е пианист. Което също е случайност. Заклевам се просто. Моля ви се. Как ще е случайност? Аз знам как го заплашваш някой ден. Значи, ако съм те видял с някой друга, ще ти щупа пръстите. Ето, това е най-голямото наказание за пианист. Надявам се, не мога го казваш. Аз въобще не си представям да се карате. Те просто сядат и свират на рояло. Ама ние свирим заедно. На четири ръце. Вие свирите заедно. Ето, виждаш ли? Да, така че... Споделяме. Извинявай, само да попитам случайно, как се запознахте? Случайно. На урок по пиано. На Академия за пианист. Е, разбира се, къде другаде. Да. Е, за такива случайности говорим. Мария, запомни ли от последното гостуване на Мария Каракушева колко клавиша има пианото съвременното? 54. Не, това беше старото. Старото ли? Значи да. Съм запомнила старостилското. Мария Каракушева я познавам, да. 80 и колко бяха? 88. И 8, точно така. 55 беше старото пиано. Да. Виж как лека по лека уроците с пианистки така научаваме по нещо тук. Случайно, да. Тук дори просвирихме някой от нас. Само ми кажи, по колко часа на ден ти се налагало да свириш на пиано? Зависи, разбира се, за какво се готвя в момента. Като малко, разбира се, работата беше много голяма. Ежедневна, всеки ден по
4-5 часа, може би. Да. Можем да го издържим. Може да си издържи, 4-5 да. часа. Колкото аз да завъртя една музика, добре да толкова. Еме, иначе... за това, като се концертираш пианист, аз домашен готвач. Това е цялата работа. На добър час. Благодаря ви. За какво се готвиш в момента? В момента се готва за бъдещи проекти, които се надявам да се случат, защото, разбира се, в днешно време е толкова трудно да се... А позволяваш ли си ден без да свириш? Ами, ако трябва да съм честна, в момента мога да си го позволя и мисля, че има нужда. Понякога, особено в момента имаме доста време да се посветим на неща, за които обикновено няма време. Нали? За хобита, малко повече време за себе си, за семейството. Добре. Пожелаваме ти наистина да е много така хубав този период за теб. Успех ти пожелаваме за напред. Няма нищо случайно, че доста често казвам, а сега ще ви посвиря на пиано. Не искам да те виждам сега какви ги правиш. Разбираш ли? Просто наистина е толкова радостно да виждаме толкова талантливи хора. Не е случайно, казвам. Добре, кажи. Не е случайно. Не е случайно. Казвам. Това беше цялата. Продължаваме сега с новини от бъдещето. Става въпрос за бъдещето на световните аквариуми. Забележете. Сега ще видите каква иновация може да промени всичко в тях. Как се случва това, къде се случва. Еми, в Китай, разбира се, напоследък всичко започва от Китай и завършва в Китай за добро или за лошо. Видяхте ли делфина? Мислите, че е истински? Бъркате? Това е робот. Изглежда почти като истински, може да кима, да плува в аквариум и да реагира на близък контакт с хората. Но този делфин не е истински. Той е робот, който го прави идеален за аквариум. Това е 550 кг робот с силиконова кожа от медицински клас, който го прави идеално решение за промяната на играта в морските паркове без жестокости, като им дава алтернатива на залавянето, развъждането и обучението на диви животни. Главният изпълнителен директор Уолт Конти разказва, че в момента в плен има около 3000 делфина, които генерират няколко милиарда долара от атракциите с делфини, в които аквапарковете предлагат за своите гости. Но вместо да се проявява жестокост към най-интелигентните морски бозайници, не е ли по-добре да задоволим любопитството си с този напълно идентичен робот? Техният екип е работил с морски биолози, за да изучава физиологията на делфините и да възпроизведе в най-малки детайли движенията на животните. Според създателите на робота, той по никакъв начин не се отличава от истинския делфин. А ако искате да създадете шоу, което използва истински делфини, трябва да уловите истински делфин, да го обучите и да го лишите от естествената му среда. С създаването на роботи трябва да правите абсолютно същото. Разликата е, че не е нужно да имате програми за развъждане на животински видове, да се тревожите за безопасността на хората и няма да причините страдание никому. Съвсем скоро роботите делфини ще се появят в морските паркове на Китай. Процента будни продължава, да. Като направим един много рязък завой. В условията на пандемия от COVID-19 много други здравословни проблеми на хората минаха на заден план, но те са тук и наистина изискват внимание. Да, защото често вече започваме да си говорим и за това. А сега пък ще стане въпрос за хората с множествена склероза. За това ще си говорим с журналистката Нейка Кръстева. Тя е вече при нас. Нейка е автор на десетки журналистически разследвания, интервюта и коментари по актуални теми, но през последните години е много силно въвлечена в съдбата на хората с множествена склероза. На тази тема тя посвещава и първата си книга Присъдата. Казваме и здравей, добре дошла. 100% будна си виждаме. Здравейте. Аз си позволих да разгърна книгата, която ми изпрати. Наистина ти си много силно въвлечена в това. Само, че нека и за нашите зрители да стане ясно, коя беше твоята първа среща с тази многолика болест. Аз доста време съм се занимавала с здравни теми като журналист и първото нещо беше любопитството, което ме подтикна, защото установих, че не знам нищо за множествената склероза. След това, така прави всеки журналист, да, когато си върши работата. След това се срещнах с хора, които имат тази диагноза и да ви кажа, тяхната съдба ме разтърси дълбоко, не само като журналист, но и като човек. Тежко е наистина. Изключително. Особено ситуации, които тези хора, нали, това се случва зад вратите на техния дом. Тези хора са предимно млади, образовани, интелигентни
И ако си спомняте, да, те живеят години наред в изолация. Ако си спомняте през пролетта, когато всички бяхме принудени да си останем вкъщи и се оплаквахме, тези хора казаха: добре дошли в нашия свят. Защото множествената склероза най-често води до тежка инвалидизация. Знаете, дори че може едно такова движение, което е изключително просто за нас, взимането на чаша с вода, да, за тях да е... Някои имат тежки физически да дефицити. Усилия. И тези хора живеят като затворници в домовете си по много причини. Една от които е недостъпната, даже враждебна среда. Знаете, те не могат да излизат, хората в инвалидни колички. Сега, също много от тях, разбира се, не искат да смятат това за присъда и правят всичко възможно, за да избягат от тази присъда. Възможно ли е? Няма бягство. Вижте, тази диагноза, според мен, наистина е присъда, макар и не окончателна. Защото, представете си един млад човек на 20 и няколко години, с големи планове, с красиви мечти. Изведнъж му казват, че го чака живот в инвалидна количка. Какво е това? Това просто колко силен трябва да е този млад човек, за да издържи. Много от тях не издържат. В моменти на тежка депресия се самоубиват. Мисля, наистина, взела си при сърце тази тема, много навътре, много лична, като че ли е станала. А кой е твой герой? Главният герой на книгата се казва Андрей Аврамов. Той скоро ще навърши 47 години. Завършил е молекулярна биология в Софийския университет. Работи в IT-сектора. Все още работи от вкъщи, защото професията му позволява това и неговият работодател няма нищо против. От колко години е с диагнозата? На 27 е бил. Тоест, когато 20 е... години, 20 той години живее с тази болест. Има и друга героиня, Криси. Тя е на 36. Тя е завършила ивент менеджмент в Англия. В момента живее и работи в България. Управлява собствена фирма. Сега, относно лечението, няма как да не те попитаме, защото ти със сигурност се сблъсквала и с това. Съществува така едно всеобщо мнение, може да и част от конспиративните теории, че едва ли не фармацевтичната индустрия няма интерес да произведе това лекарство, което ще бъде панацея за всички тези хора, напротив, да ги държи зависими до края на така, до зайника на живота. Това не е теория. Това е факт. В моята книга дори има доказателства, съм представила доказателства за това. Ще ви дам един пример. През 2017 година, мисля, Европейската агенция по лекарствата наложи забрана за употребата на медикамент за множествената склероза. Защото се оказва, че този медикамент води до тежки увреждания на черния дроб, в резултат на което няколко души умират. Това лекарство, една доза от него, която е 150 мг, в Европа е струвала $2500. Американска е компанията, която го произвежда. В Америка е било три пъти по-скъпо, нищо, че там се произвежда. Кажете ми сега, тези медикаменти за множествената склероза се поемат изцяло от здравните фондове. Кажете ми, как е допуснато това нещо? Значи, или са фалшифицирани данните от клиничните изпитвания на това лекарство, или хората, които са одобрили, са подписали без да прочетат. Има едно проучване, което показва, че 94% от лекарите в щатите са финансово зависими от фармацевтичната индустрия. Това са официални данни, това са факти. Как да кажем, че тази индустрия не си гледа първо печалбата и след това всичко останало? Единичен случай ли е това и се натъкнахте и на други такива? Много. Колеги, моля ви, само намалете тази музика, която чувам. Не съм сигурен, че е много подходяща.
Много са тези случаи, не са единични. Не са единични. А добре, може ли да бъде избегната инвалидизацията? Ние пък, между другото, често сме водили и такива разговори тук в студиото. Хора, които се опитват през различни медитативни практики, през хранене, да се справят с това. Да, помага. Вижте, по принцип, множествената склероза при повечето случаи води до тежка инвалидизация. Има изключения, защото това заболяване е много непредсказуемо, много изменчиво. Uh-huh. Симптомите са различни. Това се нарича и с болестта на хилядите лица. Да. Симптомите са различни и самото протичане на болестта е различно. Някои се инвалидизират по-рано, други по-късно. Разбира се, препоръчва се здравословно хранене, диети, има специални, спорт. Но това трябва още в самото клиники, начало. Много скъпи клиники по света, които приемат хора за лечение. Вярваш ли в това, че те отново са в така мрежата на тези теории, които развихме тук? Вижте, до този момент никой експерт не е казал, че тази болест се лекува. Тя е нелечима към момента, за голямо съжаление. Да, може да има дълги периоди в ремисия, в които така да, хората са добре. Да, възможно е. И дори медикаментите, които се произвеждат и се изписват на тези хора, те не могат да се нарекат лекарства, защото те са по-скоро да забавят хода на болестта. Mm-hmm. Нещо като поддържаща терапия. Но те не лекуват. Напротив, те имат много тежки странични ефекти. И в един момент сега човек дали да чака естествения ход на болестта или ще предпочете да умре от сърце, черен дроб, бъбреци или всичко, което му повреща. Осложнение, което е настъпило вследствие на лечение. Никак не е лека тая тема, абсолютно го съзнаваме. А какво е положението в България? Здравната каса до каква степен поема или не поема? Здравната каса поема всички медикаменти на тези хора. Друг е въпрос, колко са ефективни? Те са много скъпи, да. Но за техния ефект няма как да се каже нищо. По простата причина, че няма регистър. Никой в България не знае колко са тези точно хора, така, да. През какво лечение, какъв е ефекта и няма как да знаем за какво отиват тези толкова много милиони за тези лекарства. Имаш ли някакво обяснение за себе си? Защо засяга наистина толкова младите хора? Няма, и то няма млади обяснение. Хора в активна, най-активната си да, възраст. Да, няма обяснение. Искам да ви кажа, че по-редки случаи по-възрастни хора засяга, над 50 годишни. Да, но са много-много по-редки. Но, за голямо съжаление, вече и деца. В България, доколкото ми е известно, най-малкият пациент е на 11 години. И няма обяснение. На медицинската наука не е мръднала. По отношение на това заболяване, мисля, че няма напредък. Защото има държави, които са съседни, еднакъв климат, еднакъв жизнен стандарт и положението с множествената склероза е коренно различно. Такива са скандинавските страни, да. Португалия и Испания. В едната има много повече хора с тази диагноза, в другата много по-малко. И след като не е ясна причината, много трудно може да се намери лечение. Все пак нещо оптимистично като за финал. Ами, ако можем да кажем... Можем да кажем нещо оптимистично. Само за момент, извинявайте, но аз съм пишещ журналист. Може би само това искам да кажа, нали, че едва ли не... едва ли ще възпроизведем нещо от това предаване, но наистина пък е важно да бием тъпана от време на време. Да, алармираме така. И знаете ли кое според мен? Преди да... ако ми дадете възможност да кажа още нещо... Изключително трябва да се бориме за час по-скоро да се въведе електронното здравеопазване в България. 20 години слушаме за него и нищо. Трябва да ви кажа, категорично смятам, че и много хора ще го потвърдят, това експерти, не журналисти. Електронното здравеопазване ще спести много финансови средства, ще намали значително корупцията в сектора.
И дори ще помогне в ситуация като сегашната. Вие направихте един невероятен репортаж. Една нощ с Линейка. Той казва всичко. Виждате какъв хаос настъпва в една такава извънредна ситуация, каквато е коронавируса. И трябва да се настоява за това нещо пред политиците, пред депутатите ни. Трябва непременно час по-скоро да се направи. Това е много важно. Настояваме сега, в този момент. Да, просто намерихте когато каните... Намерихте ли това, което търсите? Да, намерих. Оптимистично ще цитирам една млада жена от Германия. Тя е от 4 години е с множествена склероза и наскоро стигна до петия кръг в едно много трудно телевизионно състезание. Нинджа войник Германия се нарича. Да. Тя казва, борете се за мечтите си. Ма замете си направо таблета и си го четете добре, защото така не... Да. Диагнозата множествена склероза може да бъде началото на нещо ново и не означава края. Е, оптимистично е. Да. Благодаря много, наистина. Аз благодаря. Присъдата е присъда, но пак казвам, наистина е много важно от време на време да бием тъпане и да си говорим за тези неща. Да, защото... Да не остават само затворени зад вратите на домовете. Благодарим нека за това. Благодаря и аз. Продължаваме отново нататък. Надяваме се медицината да напредне повече по отношение на тази диагноза. А сега? Сега обаче трябва отново да направим рязък завой. Сега продължаваме с Deep Soul Project и най-новия им хит. Funk You, вижте. Десен клип, виж колко е весел в капана. Прекрасно са диджей Диан Соло, Дани Димитров. Не го харесвам този капан, бе, запомнете го, бе. Въобще не го слушайте него. Deep Zone Project са тук при нас. Здравейте, добре дошли. Здравейте, защо бяхте на капана? Извън София, айде така да го питам. Да, по-интересно. За да дойдем тук и за да те дразнем. Да, и защото капана е едно от най-емблематичните места за Пловдив.
И носи един доста специален дух и решихме да го снимаме там. Да беше го видял по време на снимки Капана, беше някакъв фурор, тъй като ние затворихме цяла улица на Капана. Коя е Златарска или Железарска? Златарска 5, да. И се оказа, че там има една съседка много бойна на втори етаж, която през 5 минути. А, каква е тази музика? Спрете това нещо. Това. Обаче накрая като видя този палавия дядка, който е. А кажете, кой е този дядка? Това е Славек. Е, тайна. Е, наистина ли няма да ни кажеш? Да, наистина. Това да не си ти танцуващ. 5 лева. Е, 5 лева. Аз съм почти всъщност толкова пластичен, но съм по-скоро пластичен като дърводелски метър, не като него, така че не съм аз френски служен. Дай ви, да, извиня, че да прекъснах. Не, аз не съм дори казал нещо, ти да, почна кажи ти. Ами, относно този старец, искам да ти отговоря, това е, може би, най-добрия 100 годишен старец, танцор, който, както видяхме, изненадва с брутални брейк, денс, хип-хоп движения. И съвсем скоро ние ще разкрием и ще направим една игра, познате кой е този танцор. Всъщност в нашата социална мрежа сме предвидели, че има подаръци, така че сега кажем, ще прецакаме играта. Така че нека да задържим още малко трилър. Да. Така вече ще разбираме. А TikTok звездите? Двете близначки. Сузирени са, много готини, сладки момичета на моята възраст. Те са много позитивни и готини. Наистина много се радвам, че избрахме точно тях, защото общо взето допринасят за позитивното настроение на самата песен. Много поздрави на всички на Сузирени. Така и не научихме коя е Сузи, коя е Рени. Така много през цялото време. Това е малко като с Алекс и Владик. Трябва да им гледаш бемката на едната, иначе няма шанс. И аз говоря на едната, тя казва, аз не съм Сузи. И аз казвам, добре, коя си? Ами Рени. Ами добре, неща. Да, много странно. А за колко време затворихте сега улицата, кажете? Щом имало и разярени съседи, е било. За дълго ще не, те бяха само в началото, така, защото ние стоварихме техника, едни кранове, едни 30 метра. И много тон колони, които реално не звучаха. Обаче те бяха, като видяха колоните, откачиха от всякъде. Защото явно там често са подложени така на парти мод. Причинили сте стрес като Пловдив на Металика едно време, не помните? Да, направихме навалица точно тогава. Навалица. И много благодарим на община Пловдив, че ни разреши да направим това нещо, както и на нашите партньори от Турция, които ми помогнаха да случи този видеоклип. Въобще много хора помагат, музиката и въобще културата, изкуството се развива. Аз на прозорците имаше ли звезди съседи така да наблюдават? В италиански имаше, но не се виждат. Реално повечето от съседите много се радваха. Като много интересно. Дидо, ние се видяхме сравнително скоро с. Даже ако не бяхте в същия състав. Същата конфигурация. Говорихме си пак за музика, говорихме си, че всичко ще мине, всичко ще. Няма да имаме проблеми. Лятото мина, обаче, ето отново навлизаме в някакъв такъв период. А ти, Ева, много се позадържа в тази група. Смяташ да поостанеш още малко. Ами да ти кажа, доста съм се. То тук в тази група е. Певиците. Ти се пенсионираш вече. Ами, честно ви кажа, аз винаги го казвам това, че в нашата група, в групата Deep Zone, общо взето любовта трае 3 години. Защото всяка певица се тръгва за 3 години. Имаме още няколко месеца. Още няколко месеца имаме, но така мисля да се поостана. Тя в критичната зона в момента. Да, мисля да се поостана зона, малко. Критичната зона. Да. Не, много сме си добре така, да не се разделяме. Основателят и идеолог, моля да каже защитни думи. Много си обичаме Евичката, не я пускаме никъде. Добре. Ще бъде, така, ще имаш 100 годишен брак. Оле, 100 години. Минимум. Докато станеш на възрастта на този старец, който ти видео. А я кажете, относно самият клип, вие ли си решавате визията? Все пак имате хора, с които работите, защото според мен това е едно от най-трудните неща. Да създадеш се нова и нова визия. Различна и все хубава. Визията реално я създадохме общо. Видеото е заснето от Шошо, Sky Brothers. Да, той е режисьор на видеото. И той е режисьор на видеото и общо взето заедно седнахме и нахвърлихме някакви концепции. Да, как се случва това? Рисувате нещо или му обяснявате? Ами относно Ева, много държахме тя да бъде с къса поличка, дълги чорапки, две плитки. Аха, оттам започвате да градите. Японска манга ученичка. Да, значи общо взето от това започна, от късата поличка, двете пличица. И аз към Дидо, просто ми кажи, ти имаш някаква фантазия ли? Не, шегувам се, всъщност, наистина, Дидо, това, което виждате с стареца и така нататък, това е всичко в фантазията на Дидо. Той винаги прави много интересни неща в своята фантазия. И мисля, че се получава като доста добре. Клиповете, това са твоите фантазии. Е, някои от тях. Материализирани. Колко е по-откачено, значи това е неговата фантазия през това време. Този, с който много се гордея, на Say My Name, една предишна наша песен, в която тя забременя от скейтборд и роди малко скейтбордче. Това значи, е гениално. Трябва да го гледам. Ще прекратим тази тема точно тук. Просто колко време имаш още в групата? Горе-долу до 3 години имам предвид сега. Ти ами, колко ще 4 месеца и значи, там. Значи, се случва точно. Тогава автоматично
супер подписване. Аз не искам да се тръгвам. Не, между другото, аз наистина не искам да се тръгвам, защото се чувствам много добре. В свои води се чувствам. Мисля, че се разбираме доста добре. Добре, да, имате ли моменти, в които, да речем, тя се дърпа и не иска нещо да направи, защото е прекалено лудо вече? Да. Какво? Ние постоянно сме в някакви дръзги. Да, много. Сериозно? Да, за това се получават нещата най-вероятно. Толкова балансирани. Кале, благодарим за което. Това са такива лек, даже преди малко, сега си припомняхме, че преди 2 години бяхме в Щатите някъде по това време и на някои летища сме имали някаква драма там. Аз си сетих, ето си капетан човек. Да, и нещо се... Нещо се за тази история. Не, Не искате да знаете, да. Искаме да знаете. Дойдоха да ни вземат там след едното ни участие в клуба, 3 часа вечерта, оттам тръгваме за летището да ни карат, защото ще ходим към следващия град. Караме, се стигна на извода, че май караме към друго летище, не към нашето. Общо вместо към Благоардия сте отишли към Кенеди. Общо взето имахме 30 минути, почти се изтървахме самолета, почнахме да се караме, обаче ние дори това не го помним, той сега просто не го припомни. Ние постоянно се караме. Абе не постоянно, обаче всичко е за добро. Всичко е за добро. Ама аз не казвам така. Караме се, бием се, просто да. Спорим. Кажи но това спорт, е много хубаво, да, това е много хубаво, защото правим хубави неща. Това е ясна каква Funky игра. Two. Да, Funky Two. Но има някаква игра там. Айде разясни ни я. Фънк, всички знаем какво означава. Готино настроение, шарено и на фона на тези сиви така и депресивни времена искахме да представим нещо весело и шареничко. Но същевременно пък заигравката с другите две думички е нещо, което искаме да кажем на цялата ситуация. В момента. You know what I mean? I know. Като гледам с тази шапка и като знам утре какво голямо събитие има в Щатите, да ти кажа... Само за това мисля. А между другото, пък едно друго събитие в Сливен ще се случи. Ние имаме концерт на живо с Сливенския симфоничен оркестър. Все още на живо. Да. В зала ще се проведе концерта при всички мерки, така че който е наоколо, нека заповяда в Сливен. Кога? Зала Сливен, този четвъртък, 5 ноември, от 18:30. Deep Zone Project и симфоничен оркестър 30 човека. Велико. Да. Всички предполагам, че бъдем с маски, само с пълни дупчите тук най-вероятно ще имаме. Да. Не, слушаме вашето притеснение. Не, аз просто винаги се пазя доста и дори сега ще е така на този концерт. Но ще бъде яко със сигурност. Да, ще бъде много готино. Пак казвам, концертът ще се проведе при спазването на всички актуални мерки. И това е едно от така, най-близките ни участия на живо, защото главоломно, както знаете, всичко концерти отпаднаха. Не знаем реално, сега това е последното ни участие на живо за момента. Ами на този етап, надявам се, декември да много безработни са неща, така че... Ми добре, както се казва, thank you everybody! Да, абсолютно. Така, при нас е много шарено и весело да видим Прияна Ангелова. Какво е Култура БГ? Очакваме в 11 часа. Ани, здравей! Добро утро, Мария и Стефан. Как сте? Надявам се, че добре. Както виждаш, много добре. Виждам, да, определено. И се радвам да ви видя в такова добро настроение. Преди малко споменахте изборите в Съединените щати и едната от темите в днешното издание е свързана точно с тях. Ще говорим за филми и сериали, свързани с политиката, изборите, манипулациите и спекулациите в американското кино. Освен това, използвам повода в ефир да честитя наградата ИКАР на Стефан Щерев. Днес в предаването ще ни гостува още един от носителите на тази награда, Николай Балкански, с когото ще разговаряме за цирка в пандемия, за наградата му ИКАР, а също така и за неговия специален номер «Колелото на смъртта», който иронично определя неговия живот. И тъй като днес е Деня на българския художник, на финала на предаването ще ви представим новата книга на Сотир Гелев, която се казва «Приспивни песни за феи и чудовища». Но какви са те, ще научите малко по-късно. Много благодаря, Мани. Не заспивайте. Разбира се, в 11 започва Култура БГ. Започват с супер тема. Тук ще има House of Cards, милиарди, о-хо-хо. Значи за лоста на си пред телевизорите. Това беше обаче всичко от нас. За днес, утре, отново разбира се, ще се наредим като едно черно в пъзъл на водеща компания. Е, добре, хайде. Казах точно, аз бъдете разбрах. С нас наистина и утре. Започваме малко след новините в 9 и продължаваме до 11 часа. Това е от нас. Чао!